Какво направи, бе? Събори грозето ли? Съборих ми, бе. Грозето ли събори, бе? Събори ми. Какво стана, бе? Какво стана? Какво правиш, бе, младеж? Какво правиш, бе, младеж? Съборих ми гроздето, бе, младеж. Къде е? Ето го, бе. Къде го мъкнеш това грозде, бе? На Винпрома. На Винпрома? Да. Какво ще правиш с него? Вино. Вино? Да. По-с кой ще го правиш това вино? Ще го пия. Ще го пиеш? Да. Можеш ли да пиеш вино? Не, ще го пробваме. Ще го пробваш? Колко вино пиеш? Един тон. Един тон вино пиеш? Да. За колко време? Бе, за един ден. За един ден пиеш един тон вино. Браво, бе! Как? Цигари пушиш ли? Пушим, да. И аз запали една цигара да я. Аз ги забравих. Къде са? На пияното. На пияното? А. Ти на пияно ли свириш? Да. Да? Сигурен ли си? Сигурен съм. Я кажи нотите. Сега да ти кажем, сега. Утре. Я кажи Цариградско шосе. Софийско шосе. Кажи, бе, Цариградско шосе. Цар. Шосе. Кажи Царевица. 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 Кажи Цариградско шосе. Цареградско шосе. Кажи Прахосмокачка. Прахосмахачка. Кажи Бордюр. Бордюр. Кажи Тир. Ти. Кажи автобус. Бус. Кажи кола. Кола. Кой ще правиш с виното? Кой ще правиш с виното? Ще пия. Колко вино ще изпиеш? Половин един тон. За един ден? За един ден. Браво, бе! Няма ли да се напиеш? Не. Не. Сигурен ли си? Кога ще играем мачове, бе? Мачове, кога ще играем? Утре. Ти можеш ли да риташ? Не. Като малък беше футболист ли? Не. Вратар бе. Вратар беше? Пак е футболист, това. Да. Да. И? Айде, прати много поздрави на феновете. Айде, ще пратим много поздрави на феновете. Кажи много поздрави за всички. Много поздрави за всички. Айде.